Това е сцената на престъплението. Извършителя е проникнал с взлом. Следите сочат само към един единствен заподозрян. Този, който винаги изглежда твърде невинен. Не можеш да пратиш кучето си в затвора, но можеш да избереш как ти ще реагираш в този момент. И в такива ситуации аз правя дишането 4x4, дишане на квадрат. Дишваш 4 секунди, задържаш 4 секунди, издишваш 4 секунди, задържаш 4 секунди. И пак, докато инстинктът за викане си тръгне, а разумът се върне. Защото истината е, че кучетата не действат от лошо място, те не го правят нарочно, това е техният инстинкт и само или единствено ние решаваме как ще реагираме в тази ситуация. Така че следващия път, когато твоето кученце те вкара в криминална сцена, опитай се да не се взривяваш, пробвай с дишането и виж как ще се почувстваш.